Здравейте, твичери! Днес на гости ми е Иван от фермата. Здраво, Миша. Здраво. И аз с тебе. Не сме се виждали отдавна. Засичахме се последно на реката преди... Няма 3 години, може би, да. Да, да, да. Когато ловихме пастърва и тогава, доколкото си спомням, вие хванахте трофейни пастъри. Между другото, имаше наистина една такава 60-ка, която излезе в последния момент. А не, всъщност и Ивко хвана една такава на мухата, да. После последно, да. Но наистина имаше много сериозен резултат тогава в последните часове. И това беше в дивата част. Това беше, когато реката все още беше дива. Направихме всичко възможно да избягаме от бетона и от суматохата. Да. И се пуснахме надолу по реката, някъде мисля, че над Терден, може би, от горната страна. И в дивите места, долу в дивотията беше. Долу в дивотията, да, и наистина беше много интересно. Добре, ти да разкажеш, ще стигнем и до фермата, но да разкажеш първо как се запали по риболова и откъде тръгна тая твоя страст по риболова. Честно ти кажа, с риболова не помня точно кога съм се запалил, защото може би страстта е била в мен още откакто съм се имал такава, откакто съм имал някакво такова рационално и разумно мислене. Защото, как се помня, наистина се занимавам с такива неща, свързани с риболова. Първите години по-скоро ми бяха такива около баща ми, може би той е основният човек, който ме запали по това нещо, но в крайна сметка после така се устремих по-сериозно, докато при него беше просто хоби, за мен се превърна по някакъв начин като начин на живот и не пропусках ден, в който да ходя за риба. И други такива неща ме свързаха, защото съм завършил и спортно училище, със спортна стрелба и по други параграфи, нали, съм свързан с природата. Но в интерес на истината, риболова ми остана и до ден днешен, тъй като оръжията прекратих още може преди 10 години, се занимавам тотално с тях. Добре, а какви ти бяха примерно първите риби, с които си започнал, с които те запали баща ти? Като всеки един новобранец и като всеки един начинаещ, най-вероятно, не си спомням точно, но най-вероятно мирните риби сме ловили, платики, оклей по язовирите, захранки, топки, месиме с хляб, с жито, замераме по цял ден. Това са били първите такива моменти. След това си спомням една такава преливка, която мина към спининговия риболов, който беше, може би, така около 2-3 години, по-скоро насочен. Да, по спининга се запалих между другото и то около реките, които са тук около София и най-вече около Бистришка река, защото тя тогава ми беше най-близка и с колелото по баира, тъка-тъка-тъка-тъка-тъка, най-достъпно мога да стигнеш до нея, ловихме такива пастърви. И като видях всъщност и че има и други начини, които мога да ловиш риба, не само с въдици и с блесни, и с воблери или с такива. Тогава, между другото, сещам най-вървежния воблер с кленовете, когато имах успехи, беше ружаното паче. Да. Това беше... Грозен, но ефикасен. Класиката на класиките. Това паче просто това съм е било убил. Много отдавна. Да. Прелюдията после мина към мухарския риболов. Да. И в общи линии до ден днешен, сега вече се ориентирам малко повече към морето. Сега към морски. Да, но сега към морето се ориентирам повече, но до ден днешен наистина мухарката, така мога да кажа, че ми е страст и с нея имам така, може би, най-сериозни успехи в риболова на пастърва. Абе, спомням си, че беше зачесал едни костури тук преди 2 години, едни трофейни на Искъра бяха такива тройно кутия в аквариума, дето ги видя. Да, оцелих много такава година, може би с голям късмет, защото в една година, в един сезон, даже да не кажа в един месец, може би, имах 4-5 костура, които бяха около 2 кг. Единия беше 2 кг и 400. Да, ще 50 покажем сантиметра. Снимки. Ще ми прати снимки да покажем. Да, много сериозен костур. Но после във времето някакси ми се разми това нещо или навлезе този риболов гръцкия в съзнанието ми и по никакъв начин... Там е друго изживяване, обаче там не можеш да го правиш толкова често. За съжаление, така ограничени сме от тази гледна точка. Ограничени сме. Спининга пак, нали, чат пак, когато имам възможност хода, но наистина по-скоро съм се ориентирал на там към морето, тъй като там можеш и спининг да практикуваш, и шорджигинг, но тук така ми остава един такъв момент като резервен вариант, когато мога да се измъкна от работа или мога да прескоча за 2 часа до язовира. Общо взето, аз каквото мога, това правя и аз. Да. Върта и за лайт, и за хеви, и за штуки, и за всичко. Всичко ми е кев да правя, стига да имам време, според времето. Но факт, че в Гърция на морето е уникално, защото и рибите там са луди. Ти какво успява за качище се запали така? Какво те пълна? В интерес на истината, първите риболови в Гърция ми бяха много назад. Отиваш, похарчваш половин заплата и се прибираш без да си файл нещо. Класик, да, правиш. Класик.
правиш две късания с два конеца, отиваш примерно 250 лева назад, правиш две-три късания с воблери, отиваш още примерно 150 лева назад и ми бяха много разочароващи. Просто... Да, това е, защото той е скъпо хоби, особено гръцкия риблов. Изключително... Сега както вдигнаха и горивото. Изключително скъпо ми беше, но не се отказах до последния момент. Постоянно натисках и в един момент обаче почнаха нещата да се случват, защото в интерес на истината ти знаеш, че сладководния риболов се различава много от соленоводния риболов, тъй като и рибите са активни по различен начин, трябва и да им се води примамката и въобще нещата, взимането е друго, борбата е друга, да, воденето на примамките, е друга. Да, емоцията след това като закачиш рибата е друга, съвсем други са нещата. Дори една риба може да ти осмисли 4-дневен излет, който си въртял капота по 12 часа и ти си изтръпнали ръцете. Абсолютно и ние... Аз основно съм се насочил към шорджигинга, както ти казах. Да. И ходиме на места, на които дълбочини стигат до 30, 35, до 40 метра. И когато закачиш една такава риба, да кажем 1 кг, и я извадиш от 35 метра дълбочина, ти се струва така, че си хванал костура на искъра, който е 2 кг и половината. Да, с такова... и отгоре, като и от... удари гуперче или си на грида си е... Да. Тръпката е жесток. Имал съм такива емоции. Между другото, спочнах с паламудите и с тунакитата. Имал съм успехи на една синегрида, няколко късене имам, най-вероятно са на групер, но нещата там не са такива, каквито, нали, всеки си мисли, че като просто си купува една въдица за морски риболов с едни примамки, отиви и почва да лови. Самата техника и на изваждане на рибата е съвсем различна и човек, ако не е подготвен за този вид риболов, със сигурност ще бъде разочарован в началото. Дори техника на водене, за да хванеш ритъма, да не ти се изморява ръката, защото шорт джигинга си е силово, но ако нямаш техниката, дори да си силен и здрав физически, ти пак не можеш да издържиш много, ако не хванеш ритъма на воденето на джиг. Абсолютно, да, абсолютно. Просто има една линия, която трябва да спазваш от ръката ти през цялата въдица и обратно. И в крайна сметка тази хамология трябва да се повтори, да кажем 4-5 часа сутрин, 4-5 часа вечер и те нещата стават малко вече като фитнес, така че... Даже надвишават фитнеса, защото съм виждал фитнес маняци как за половин час издъхват именно, защото нямат техниката, с която да водят правилно джиг. Точно гледах началото Маркос и си викаме, то човек толкова здрав, вдига 120 от лежанка, какво се занимава с тия такова, той най-вероятно обаче тия мускули и тази сила, като има, не е от штангите, ами от нещо друго. Викаш от шорт джинга. Със сигурност, и тия 100-120 грамови джигове, дето фърля, най-вероятно оттам идва истинския пауър. Да, аз имах шанса да се запозная с Маркос, като идваше в България да води лекция. Това преди 5-6 години. Трябва да изнамеря снимки от него и обясни много интересни работи. Обясни още тогава. Той човек само това си прави. Буквално това си работи. Начин на живот. Да, да, е... За него това е начин на живот. Пожелавам ти го наистина. На тебе тръгнал си по този път. Аз го направих начин на живот. След това малко се замотаха нещата. При мене вече излезнаха, за да мога да движа цялото нещо и целият канал. Понеже от канала няма как да се издържам. Трябваше да направя и магазина. И магазина ми взима адски много от времето. Той канал ти е за пенсията, той не ти е за сега. Той канал ти е за пенсията, а магазина ти е за сега, докато да, стигнеш до пенсията. Не, магазина е за да мога да се развивам и да мога да правя нещата, които искам. Защото, примерно, ако съм колежа на парите от канала, които няма ми стигнат даже си плата кредита за апартамента и за сметките, няма мога да направя, примерно, безплатен магазин и да зарадвам 500 деца. Супер, а имам наистина още такива гениални и още по-грандиозни идеи, за които, за съжаление, трябват пари, нали? Няма как, всичко е с пари. Това наистина е много хубаво, което си го решил да направиш и което го правиш с децата, защото са малко хората, които обръщат внимание на това, че има деца, които и малки, които наистина нямат възможност да си изпълнят с това щастие, което може да си изпълним и аз и ти, и хората, които имат възможности. И да се докоснат по някакъв начин до нещо качествено, до нещо, което може наистина да им свърши работа и да изпитат удоволствие, а не да отидат с една гега, с която просто да извадат една риба, независимо колко е голяма, и да кажат, че са хванали. Просто да изпитат удоволствието и да им влезе тази дрога, ако мога така да кажа, в кръвта. И Евала ти правя наистина за това, което прави, защото колкото повече хора като тебе покажат сърце и дадат възможност на по-малките, на децата, на тези, които нямат възможност, може би това е една капка в морето, която може да ни доведе до едно такова по-добро мислене. Да, то по-скоро аз се надявам да стане лавинообразния ефект, както е с пускането на рибите, защото, нали, допреди знаеш колко малко хора пускаха рибите и
от 5-6 години, нали, не изяжда и мечтите си, едно от друго, други колеги, и вече почна да става масово. И реално сегашното поколение спинингисти, за тях вече е нормално нещо да пуснеш рибата, докато при нас не беше. Ние сме взимали, предполагам, че и ти си взимал яко. За съжаление, просто нас ни хвана тази вълна, която може би идва от прехода, от комунистическия менталитет, от тия години на тия хора, които не са по никакъв начин давали, а напротив, колкото могат да вземат, са взимали. Но то е имало много и са взимали. То няма лошо, нали, да взимаш. Аз не сме заклети някакви вегани. Да. Няма лошо да си вземеш риба и сега, но пак... Така е, наистина, но въпрос е да дадеш шанс, за да може някой друг също да вземе. Защото ако едно време се е давало и се е гледало, и язовирите се зарибявали и е имало в излишък, сега в днешно време по-скоро е обратното. Да, да, то не че примерно аз не обичам да ям риба, но ако почнем да хващаме, примерно аз и ти, ако се хванем една пастърлова река малка, дет се вика за едно лято. Абсолютно, няма едно лято, е няколко риболова, мога да ги преброиме на 10-те си пръста. Да, защото те вирчетата, рибите са ясни. Да, и те са един и същи един с мухарката, един с спининга. Да, абсолютно става... Тая река може да се занули буквално за 2-3 месеца да останат някакви риби или въобще да не остане нищо. Точно, затова не изяждайте мечтите си, по-скоро помислете и за другите след вас, които да изпитат тая емоция. Да, ти се запалил по едно време, беше само пастъров риболов, той ти е свързан и предполагам с другото хоби, защото те виждам, че ходиш често по планините. Да, ориентирах се по-скоро към пастъровия риболов и към мухарския риболов, защото някак си е по по-особен начин свързан с природата и по-скоро мухарския риболов може би е до някаква степен се свързва и с лова, защото има и издебване, има и момент на изненада, има един такъв момент, в който реално ти виждаш рибата, в кой момент къде е, мислиш стратегия как да й презентираш мухата или примамката, която й подаваш, за да може по най-елегантния начин да й представиш, че това нещо е част от природата, за да може да излъжеш. А и другото, което е, че съм по особен начин свързан с природата и предпочитам през свободното ми време да бъда в планината. Да, то по-скоро е това, защото си иска ходене. Примерно ти за един 4-5 часов преход правиш, за да ловиш 2-3 часа. Да, то даже, там е комбинирано. Даже 2-3 часа няма, защото то е много съкратено времето, когато си в планината. Там времето лети с секунди, с минути, както облаците минават. Ние тук не можем да ги видим облаците, това скоро минават, обаче като се качиш на 2500 метра, облаците просто летат. Все едно си на таймлапс постоянно. И там времето е много бързо, така че имаш горе-долу около 40-50 до час и половина максимум риболов сутрин, ако, нали, си спиш горе, разбираш ли, фанеш сутрешния риболов. И имаш такъв един час, час и половина вечер на вечерното дигане, което наистина е едно от най-емоционалните и най-вълнуващите неща, които съм изживял, когато пастървата тръгне да се храни нощно време и всичките на куба в езерото тръгнат да се хранят. Сега едно си сложил чайника да ти заври водата. Водата наистина почва да кипи. Да, да. Водата почва да кипи и то в един промеждутък от 15-20 минути стават всичките риби адски активни. В пика просто е много интересно. Цялото езеро, както е гладко, всичко става на едни балони навсякъде и на едни вълни. Сега едно чудовище от Охнах се показало и се е върнало обратно. Това е готино изживяване. Наистина, много емоционални момент. И там си далече от хората. Малко по-си откъснат. Това е, да, това е другото, тъй като и работата ми до този момент беше свързана с такава една услуга, която предлагах на хората и с ръководене на хора и това допълнително ме изнервяше и ме натоварваше. Там по някакъв начин се откъсваш и човек, когато остане сам със себе си, реално намира собствения си комфорт и се замисля върху нещата, които, нали, може да надгради над самия си характер и над самото си его, най-вероятно, защото в днешно време наистина се бориме с егото си. В момента имаме всичко. Факт. Ние живеем в най-яките времена, нали, като изключим тук последните две години. Да, да. Но въпреки това, което се случва последните две години, пак в момента е най-якото време, което може да се живее. Абсолютно е така. И другия основен фактор, който ме тласка да ида на колкото се може по-високо и колкото се може по-далече от хората, е това, че някакси менталитета на хората... За това, което си говорихме преди малко, за пускането на рибата, за прибирането на рибата, за пазането на чистотата. За пазането на чистотата, някак си все още не е от
тек от това поколение, което си завързваше турбичката и го хвърляше в реката, за да го отнесе реката да не е при него. Ами все още има останали такива хора, които го правят. И в един момент просто ми писна да влача с мухата кофи, сутиени, чорапи, да, и разни превръзки, други превръзки, да, бокуци по реката. И прецених, че това удоволствие се размива с моите очаквания и предпочитам да отида на място, на което няма да ги срещам тия неща. Въпреки, че процента да хвана риба е по-малък, защото наистина, да, риболова в планината и в на езерата е много по-труден, нали, и по-малко успеваем, отколкото този, който е на реките или на езерата, които са по-низко. Аз си направих преди 3-4 години един експеримент. Отидохме да почистваме панчарело. Давахме пример, нали, почистваме панчарело, давахме пример и в клипа казах, че всеки, който ми снима и почисти една турба 120 литра бокуци, ще му дам воблер. Да. Познай колко човека от тогава клипа го бяха гледали, 5000, там и във Фейсбука, бе, примерно са го видяли 10 000 човека, само трима. Бройки, това шах ти кажа, бройки някакви. Само трима човека бяха събрали бокук, нали, бяха снимали до водоема, нали, защото ако кажа напиши коментар есе, ще напишат 100 000 и ще го, да, шернат. Обаче, нали, малко усилие, града. Та това е хубаво да се дава за пример сами на Огоста, нали, което го направиха момчетата. Направиха много добре, защото сега правят едно почистване, в което се включват, нали, доста хора. Там колегите, пак Мухари Мънков, да, даже сега аз не успях да отида сега тази година, ще се опитам да намеря време да отида, но това е, нали, да се показва на младото поколение. Наистина е важно примера, който ще дадем след себе си, и грешките, които сме допуснали ние през времето, да може по някакъв начин да ни надградат и да ги, да, да покажем, което, да, че ние сме осъзнали. Да, че сме осъзнали, че не трябва да се прави това. Защото наистина има много млади хора, които са запалени и се зарибили по това нещо, и ако хванат наистина тая идея на цялото това нещо, нещата във времето за бъдеще ще бъдат много по-различни, ще бъде много по-готино. Да, бе, аз го виждам това, разбираш. Аз още преди 5 години го виждах това с пускането на рибите, и сега вече го виждам как и водоемите се пълни. Малко, да, малко напред го гледам, защото примерно вече има такива водоеми като пясъчни, които се пазят, тук пернишкия пчелина, да, река Огоста, вече почва да стават все повече и все повече, и хората се организират, нали, всичко се прави на мускули. За без пари и за... Надявам се тенденцията, нали, градивно да върви нагоре, скалата да върви нагоре. Върви, върви, върви. Аз съм така обнадежден съм. Хубаво да бъдем оптимисти, да. Добре, а ти сега във фермата, я ми разкажи, защото аз на фермата се кефях, изгледал съм първите сезони. Сега просто нямам време дори моите клипове да гледам. Само ми остава така, мятам едно око, примерно, ако жена ми гледа. Разкажи ми там какво се случи и имаше ли риболов, защото първото нещо, което видях, аз тебе даже не те бях видял във фермата, пратиха ми снимка на един с шапка Twitch Fishing. Да. Аз и момчето не го познавам, ти ще ми разкажеш и за него. Да. Във фермата, реално аз не съм имал някакви стремежи да влеза във фермата и да имам някаква такава фикс идея, да влизам в телевизионно предаване, по някакъв начин да ставам популярен. Да, бе, аз това начин... чуя, защото ти не си искаш, да, как стана, да, как стана, да, да, как не стана. Съм... Всичко беше на пълна шега, разбираш ли? Просто виждаш в един момент, че някой е пуснал нещо да кандидатстваш и, да, ти просто, а, що да не си пусна, цак, пускам си, те пък ми звънат. Да. Отивам на една среща, те се оказаха, че ме харесаха. Звънкат ми за втори път, аз викам, тия ми звънат за втори път. Да. Интересното, между другото, е, че за трети път реално ме викат за това предаване. Първите два пъти те ме викат, аз не хода. Звънкат ми първи път, ела на кастинг. Да. Аз отивам, те ме харесват, звънкат ми за втори кастинг, аз въобще не хода. На следващия, да, път, на следващата година звънкат ми за първи кастинг. Нали, странното е, що си пускам тогава, като не хода, в смисъл. Да, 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 да. Да, що да пускаш? За какво си пускам? Обаче на третия път минах и втория кастинг, те ме харесаха, минаха и третия кастинг. Усетих, че нещата вече отиват на взимане. И ще ставаш вене. Да, и докато си говоря с приятелката ми какво ще правим, те ми звънят и ми викат, казвай да или не, ще, да, влизаш или няма да влизаш, защото век ви те искаме. Да. И така, след един такъв разговор, след един такъв емоционален момент с нея... А те интервютата кой ти ги води? Иван и Андрей ти водят третото, предполагам. Или? Третото интервю всъщност се изразява в битка. Пускат. Да, има битка. Да кажем, първите две интервюта са с Иван и Андрей и с, нали, част от продукцията. Третото, реално пак са с Иван и Андрей, с част от продукцията, но тогава вече са физически битки. Тези, примерно,
последните, които станали 30, 40, 50 човека, нали, до които са стигнали да. До този кръг, им дават физически битки. Според това как се справили, те преценяват, нали, кой става и кой не става. Между другото, рекорд поставих на физическите битки. 4 минути и половина. За? Иван знае и 5 лева, между другото, спечелих от Иван. Ево, Иван е благодаря. Иван е да му дадеш парите. Не, не, той ми ги даде, благодаря, защото ти? Тогава не си ги бях взел, да, и мерси за баницата и бозата след като свърши това, защото наистина изразходих много енергия. И след това реално не знае въобще за какво става. Просто караха ме в един рейс, закараха ни там с едни момчета и с едни момичета на едно място с една вода. Аз като видях, че живеем около вода, викам, а, тук няма ядо, бе. Тук няма да умрем от вода. Това е, аз съм. Това е, планината ти отсреща, тук ти е водата. Да, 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 рибата, точно твоето. Риба постоянно. Да. Така че, да, тук няма какво стане. Тук си е моята игра. Да, да, да. Обаче, минава първа, втора, трета седмица, спиме навънка, 25 дена спиме навънка и викам, тук нещата стават на зле, да видим какво да правим. Смисъл, явно въдица няма да вкарват, явно ние трябва да мислиме някакви системи. Да, някакви схеми. Между другото, момчето, което, за което казваш, че е с тази шапка на Twitch Fishing, сега да. Калин, ние с него до ден днешен направихме много силно приятелство в тази казарма, ако мога така кажа, защото тя фермата реално си е казарма. А вие се надушихте веднага? Ние веднага се надушихме. Първата на риба, която я хванахме вътре, Калин я фана на не на шише, а на дърво. Ловито с една корда намерихме. Пирон за тежест, 12-ка. И с една кукичка, там ни дадоха една кутийка кукички и изкопахме там от земята един земен червей. Кажи чест! Да. Това е първата на риба, клен сигурно 40-45, да, много хубав клен. Хората на спининг не мога хвана. Да, и понеже нямаше какво да ядем, там да. Храната ни беше изключително ограничена, да. И си направихме рибена супа. Хора, не дейте да си правите рибена супа от клен. Значи, аз толкова, да, толкова кости никога при живота ми, ял съм много риба, ама толкова кости никога не съм изпил. Не си ял разпер, значи разпера е по 3 на клена с кост. Ужас, това е нещо просто, нещо страшно. Ако дойдеш на Дунава, ще заведа в един ресторант. Сигурно, да. Просто е нещо страшно. И така, там с риболова, това ни беше в общо първата риба, която ни тръгна. След това имахме различни такива битки, в които имахме възможност да печелиме награди. Като една... А ви от един отбор ли бяхте? Да, концепцията на фермата реално беше мостът на времето. Бяха ни разпределени на два отбора, като един отбор беше от стари герои, които са участвали вече в предаването, а пък другия герой беше от такива непознати като нас, фанати от гората. Да, да. И аз и Калин бяхме от тези, които са фанати от гората реално. Ама това е малко неравностойна битка. Ами, да ти кажа, аз... Защото другите са познати лица, вече са го... Един вид, вие трябва да давате много по-голям максимум. Може би старта не е равен. Да. Нали, от тази гледна точка, да. А и от тази гледна точка, че нали, тези, които са вътре от преди това, може би емоционално са по-подготвени от нас. Със сигурност. Психически са по-подготвени от нас. Ти като преминеш през нещо, вече знаеш. Да. Но това вече ти нямаш особен избор. Да, да, да. Като си влязал да играеш това хоро, трябва да го изиграеш да, до края. Да, просто ми стана така... Ние не сме хора, които се отказваме, много добре знаеш. Така да. Че си го изиграхме. Риболова там беше между другото много интересно, защото в язовира има адски много риба. Има и пастърва между другото, аз впоследствие разбрах. Сериозно? Да. Аз съм ходил там и имам пак така трофейни кефали от там. Да, да, и да. Съм виждал огромни толстолопи, амури и е богат на костур. С толстолопите имаме изключителни емоции. Имаме, може би, 2-3 риби. Сте хванали? Хванахме, да. С едни много интересни системи на риболов, с едни стереопорчета, с едни детелини, с едно чакане да смучат, защото те нощно време се събират около едни лампи. А вие сте ги видяли къде се събират? Те събират около лампите, реално, които са около нашите къщи. Да. И идват да пасат. Кажи чест. Идват едни стада с риби, които са почти колкото маст. Риби да. Между 15 и между 25 кила. Огромни риби. Да. И на нас ни бяха дали едни такъми, които бяха значи между 7 и 12 лева беше макарата. Да, да, да. Класик. Да. Не са се охарчили да, Иван и Андрей от един спортен магазин. Да, и влакната и те също бяха там. Въдицата и тя по същия начин 17 кинта. Да. И с тия въдици рано ние трябваше да изобретим нещо по някакъв начин и
първа седмица, втора седмица, трета седмица и не мога да направим нищо. Да, значи, те... базикаха ли ви там, колеги? Вика, аре бе, рибарчета. Те реално стария отбор по принцип спечелиха първите награда с въдицата, защото те спечелиха, имахме отборни битки и те спечелиха една от отборните битки, спечелиха въдицата. Да, и ние три дена точиме лиги и гледаме, те само замерят тия риби, нищо не мога да направят. А вие знаете как? Ние знаем как, обаче не мога да си споделяме. Да, не мога да споделяме наградите и нямаме въдица. В крайна сметка дойде и момента, в който ние спечелихме нашата лодка и нашата въдица. Между другото, като казах лодка, по-ще ти разкажа и за едни капани за раци, които случайно намерихме, може би около 5-6 кофи пълни догоре от латек с раци. Кажи честно, да, това е било... Ама ще ти разкажа след малко. Добре, окей. Чудо беше. И печелиме ние въдицата, правим едни такива системи, едни такива стратегии за тия риби. Обаче нищо, правихме системи с копия от вилата, правихме системи с примки някакви, с нещо, не става. Всяка вечер идват на посещение на 5 метра от брега и ние ги гледаме и точиме лиги и вариме, примерно ние бяхме 10 човека и вариме 5 яйца и делиме яйцата на половина. Половинка за тебе, половинка за тебе, половинка за тебе и гледаме тия риби и само е така се молиме да стане. И се караме кой ще вземе жълтъка, кой ще вземе белтъка, до такава степен сме гладни. В крайна сметка, обаче, по едно време ги надушихме как да става номера, стереопорче, мериопорче, нещо отгоре, нещо отстрани и имахме успехи с две такива риби. Хванали сте две огромни риби. Две риби. Това дадоха ли го в предаването? Дадоха го, да. Мисля, че го дадоха. Да, дадоха го това нещо, като рибите бяха някъде между 15 и 18 кг. Наистина сериозни риби. Много сериозни риби. За тия такъми, които сте имали. За тия такъми, които имахме, бяха много сериозни риби. Голям късмет, че успяхме да ги извадим тия риби с тия такъми. Правихме ги на скара, между другото. Тук catch and release при нас нямаше хвани по сни, защото наистина си беше оцеляване. Уникална риба. Мога да кажа, че... Сега, дали тогава ми се е сторила, че е толкова вкусна, не знам, обаче не, беше уникална. Не, той самия язовир е чист и не е толкова тинясал, то е по-каменисти. Заради това, може би месото не е мирисало, защото ако са в някаква тиня или блато. Много чист язовир, той реално се захранва от река, от Витоша. От Витоша се захранва и има един канал, който влиза от Рила. Водата е много студена. Водата е изключително студена и е много чист язовир. Ние във фермата ние нямахме такива условия, в които да се къпеме с нормални душове и с нормални неща. Впоследствие спечелихме един душ такъв соларен. През 90% от времето се къпехме в язовира. Да. И наистина изключително чист язовир. Рибата много вкусна, защото имахме възможност да ловим и оклей. Оклея за мен от сладководните риби е една от най-вкусните. Да, да. Това е топа на топ. Нали, так. По-хубав так, е от цац. Так, това е... Как го ловихте оклея? Топа на топа. Като спечелихме вече въдицата, имахме... А това може ли да го кажем, децата откраднали въдицата на отбор? Да, ние имахме такъв един момент, в който реално хванахме три риби, но те може би са излъчили две риби, защото... Първо спечелиха, както ти казах, старите герои въдицата и ние точиме лиги няколко дни с Калин и си викаме, не мога това нещо да стои така. Вие не сте издържали психически. Значи правилата са такива, нямаш право да споделяш това, което си взел като награда, ма никъде не пише, че не мога да го открадеш. Да, че не можеш да го вземеш назаем. Никъде не пише, че не мога да го вземеш. И ние си навиваме часовници, там имахме един будилник, който ставахме за кравите. Навиваме си го в 3.30. Финци хърка в 3.30. Страшно, дъските се отварят направо. Ставаме в 3.30, тръгваме, крадеме въпросната въдица, хващаме един толстлоп. 40 минути го бориме на Ратайския бряг. Не мога да го извадим. Може би най-големия от всичките. Събудихте ли всички? Никой не събудихме, прибрахме го, вързахме го жив. Нали, сутринта трябва. Ти знам, че запазваш хладнокръвие, не си емоционален рибар, обаче Калин. Калин беше и той е така. Аз между другото бях човека, който трябваше да ходи да краде въдица, защото Калин 110 кг, няма да е толкова, няма как да е толкова безшумен. Да. Връзваме рибата жива там при нас, връщам въдицата, сутринта, нали, в очакване всички да ги израдваме, обаче идва една новина, че всичко е страхотно, нали... Всичко е прекрасно, обаче ние реално не може да взимаме въдицата и това беше може би късмета на рибата, тъй че освободихме в този момент, в който ни казаха, че няма как да... Кажи чест! Да, освободихме рибата и си я пуснахме поживо, поздраво и тя си отпло... Да. Да. Стига, 20 кг месо! Тя беше най-голямата. И то в най-гладните дни, мисля, че първия, който хванахме с тяхната крада на въдица, след това имахме едни такива една или две седмици пак глад, докато не спечелиме ние въдица, за да може да хванем. Да, те вече сигурно са се предали направо, за да вземете вие въдица. Значи на отборните битки по принцип бяхме ние лидерите.
Имахме, мисля, че 7 или 8 отборни битки и резултата завърши, ако не се лъжа, 7 на 1 или 8 на 2. Нещо, да. Нещо такова беше резултат. Размазали се старите кучета. Да, ние в това отношение, по принцип, ние нямаше как да, да ни бият. Сега фермерската работа е нормалност. Ние не можем да, да копаеме толкова добре и да ковеме толкова добре, колкото Гечо, Финци и Яни. Да, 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 да. Те си прота. Да, те, това им е начина на живот. Да, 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 да. Но реално от физическите битки, които бяха на арената отборните, почти всичките ги взехме на 99%. Mm-hmm. Исках да ти разкажа за раците. Много интересно, тъй като язовира се стопанисва. Риболова там е разрешен срещу някаква сума. Не знам каква точно е сумата. 10 лея. Да, 10 лея беше на въдица преди за диканите. Да, или, е или на лодка, или нещо такова. Да, лодката е отделно. Да, и хората, реално, които стопанисват язовира, чат пат слагат капани за раци, mm-hmm. които след това ги вадат и захранват ресторанта, който е да. На стената и продава там в кухнята раци. Обаче бяха забравили явно няколко месеца 4 или 5 от капаните, които бяха вързали един за друг. Имаше да. Една шамандура, която я видяхме ние случайно едно шише. И под това шише имаше един капак, капан, след него втори капан, трети, четвърти, мисля, че 4, 5 или 6 капана да. Имаше, които бяха оставени така с месеци наред. И ние случайно печелихме една лодка, която да се забавляваме. Решихме да влеземе с тази лодка, е така просто се разходим mm-hmm. и случайно видяхме шамандурата и като извадихме шамандурата, видяхме, че тия капани с раци са пълни с раци. Ма казвам ти, пълни, от един капан пълниш една метална кофа. Да. Догоре я пълниш, разбираш. Това и то е с раци пиршество. Е с такива раци, да. Трофейки. Това ни беше най-голямото пиршество там, което въобще за целия сезон успяхме да си направим. Независимо от това какво сме печелили, не сме печелили като битки, като награди, но това с раците решихме да го споделим и с другата група, защото ние, да, да, ние нямаше как да изедем 20-30 кила раци, повярвам. Рачкото месо е много вкусно. За мен е едно от най-вкусните от тия, те не са мекотели, не знам как се водят, да, ръкообразните. Но ръкообразните просто е уникално. Наистина е уникално. 5 минути само да стане червен и става... Гечо, между другото, ме научи как се чистят раци, за което Евала Гечо, много ти благодаря. Я обясни. Да. Рака като се хване, както е отзад опашката, хваща се средното перо, завърта се на 180 градуса и се дърпа и цялото му черво отгоре додолу излиза. И му абсолютно и е след, готов. И е готов, да, след минута и половина-две рака вече е мъртъв, няма нужда да се пуска жив да се вари вътре, защото да. Е кофти, нали, да тракат щипките отгоре на кипящата вода. Да. Затова просто чистенето става с едно завъртане и дърпане, излиза червото и всичко става за миг. Да, е, аз не, раци не съм ял от, може би, от 4-5 години и оня ден си взех 1 кг раци, викам, ще си правя раци, оставям ги в мивката, взимам две да му дам на детето да си играе. Обаче майка му му показала раците в мивката и всичките си ги гледаме в момента на терасата. Един килограм раци и не мога да ям дори един рак. Викам, изгърмях. Аз така като ти гледам аквариума, се сещам моя първия аквариум, който имах. Тогава живях в Горублене и ходихме на реката долу в квартала да си ловиме разни рибки и разни глупости. Да. Тогава фанах, имаше и тритони между другото, и тогава фанах, имах рибки, гледах хелери. Mm-hmm. Трихогастери, молинези, такива рибки гледах. Класика, да, да. Класика, да, шай, по две, винаги по две. Данио да. Две, молинези Дани. Две, цак две. И хванах един рак, хванах втори рак и викам, един аквариум, аз съм дете, викам, един аквариум без рак. Да, как? Няма как. Две. Да, цак два рака в аквариума, сутринта ставам, всичките риби леща. Ама леща, глави, перки, да, е така да. Направили два дена рев. Ама зверски реп, разбираш ли? Не мога да ми се обясни какво се е случило всъщност. Да, аз да, съм да, 6 години. Апокалипсис да. В аквариум. Бяха съсипали всичко вътре, беше станало чудо направо. Но наистина са много вкусни. Аз там тия раци, просто те бяха е такива раци с големи опашки и месо и в щипките. И наистина, ай, там как си бил и гладен. Уникални, да, уникални раци. Много вкусни. Беше едно такова пиршество, направо направихме пиршество с маса, с гайди, с кавали, с хора. Бяха повод да се събереме. Между другото, раците бяха един от поводите, с които да направим така една преливка на едни първи стъпки за моста на времето. Защото реално предаването се казва моста на времето. И язовира ни даде този шанс. Нали, тия раци ни даваха този шанс да се съберем и да седнем на една маса, защото ние всъщност вечеряхме... Да го споделите с конкуренцията. Да, ние вечеряхме едните на едната маса, другите на другата. Язовира ни даде този шанс да седнем на една маса и в крайна сметка да си кажем на здраве един с друг, mm-hmm. да не се отделяме така като чужди. Да.
това ви е събрал. Да, това беше един от, от поводите, които, които ни събра. След това имахме други такива моменти, но може би първия. И най-запомнящия. Да, и най-запомнящ се беше тогава в тия най-гладните дни, когато наистина нямахме какво да ядеме. И тия раци тогава ни спасиха вечерите. Там във фермата имаше... Аз много се радвам първо, че фермата е на такова, на такава локация, която е до водоем. Защото да. Сега ти много добре знаеш, че целият живот се върти около водата. Дали ще е река, дали ще е езеро, дали ще е море. Mm-hmm. Всички по някакъв начин са зависими от водата. И птиците, и влечугите, и бозайниците, и въобще всичко е там, всичко е около водата. На нас ни беше от полза от тази гледна точка, че можехме да използваме водата за битови нужди. Другото, което беше един източник на храна, защото наистина част от менюто ни беше и от язовира. Като рибата, като раците. Това нещо със сигурност ни е помогнало. Да. В тия тежки моменти, в които сме имали, защото наистина бяха много тежки моменти. Сега аз не мога да кажа от мое име за предишни такива предавания, за предишни ферми, ама мисля, че най-суровата ферма, която се е снимала до момента. Сега това 8-ми сезон е това, значи за всичките първи сезон може би бил също много суров и тежък, mm-hmm. но такъв сезон, в който първия целият месец да спиш навънка, да. Под един навес, мисля, че не е имало до сега. Добре, те жените как се справиха? Или викаш, се справиха по-добре от мъжете някои мъже? Сега ще кажа честно, аз като влезех, като видях какви жени ще бъдат вътре, викам, о, тази, три дни. Три дни, макс. Да. Макс и в мола. Обаче, те се оказаха супер корави мацки. Да. Наистина супер корави мацки. Значи, имаше една мацка Симона, Аксения, Камелия, те, нали, с жени с модерни жени, с подобрения, да, с както си трябва. Нали, аз не вярвах, че тия жени ще могат да се справят в тия условия, да издържат най-вече психически на това нещо, mm-hmm. защото сега ние може си говорим много, дори да сме изнервени сега тук, обаче знаем, че като се прибереме, ще хапнеме и ще си починеме, да. И ще седнеме. Докато там всичките проблеми, които имаш, всичките емоционални усъкътявания, които преживяваш, нали, обвързани с това, че нямаш близки около тебе, обвързани с това, че работиш по 16-18 часа на ден, с другото, което е, че влизаш в една такава полемика на едни такива дразги, на сблъсък на различни характери. Те по някакъв начин ти влияят и на настроението, и на, и на емоцията. И ако не успееш да се запазиш, да намериш баланса, влизаш в един такъв филм, който е свързан с пререкания, с скандали, в които, за съжаление, нали, аз влязах част от част. Да, я разкажи, защото аз, нали, ти казах, че не съм огледал, гледах само откъсъчни неща такива. С тоя твичера, с Твичков, е такива, да, да. Кратки моменти. Ами, имаше такива моменти, които бяха на... Да, защото аз, нали, не се познаваме много добре с тебе, но си такъв характер, имаш характер. Да, аз съм много емоционален, наистина много емоционален, обаче не ги показвам тия емоции. Mm-hmm. Изглеждам студен, изглеждам лош, изглеждам намръщен. Нали, това е визията, ще кажеш, че е някакъв страшен катил. Да. Обаче в крайна сметка, може би това е някаква бариера, някаква защита, защото... Слагаш някаква граница. Да, дали нещо от живота ми се е случило. Сега аз не съм психолог и сам на себе си да правя оценка, ми се струва несериозно. Но някакви неща, които са ми се случили в живота, най-вероятно са ме накарали да сложа тая маска. Наистина съм имал такива тежки моменти, може би най-кофти момент беше с Акси в началото, с Аксения. Тя е една много готина маска, която в началото имахме едно такова, един момент, по-скоро нямахме проблеми с наличностна основа, а имахме проблеми с правилата, които трябва да се спазват вътре mm-hmm. в фермата. И в един момент, когато ти си фермер, защото аз в тази седмица бях фермер, да си фермер е най-гадното нещо на света. Ако има вариант да имаш имунитет от фермерство, аз ще се боря при всички варианти да взема имунитет. Не, да си фермер е най-гадното. Значи ти носиш отговорност за цялата група, носиш отговорност за ратанския брак. Това ти е било работата. Нали си менеджер на хора. Да, трябва да имаш опит. Обаче в един момент, когато
менажираш тия хора, тези хора приключват работния си процес и се прибират вкъщи и ти нямаш с тях никакъв... Да. От тия хора не ми зависи на мене вечерята. Mm-hmm. Разбираш ли? От тия хора на мене не ми зависи настроението, след като ми приключи работния процес. Докато тук при нас ние прекарваме повече време, отколкото ти прекарваш с детето си и с жена си. Да. В буквалния смисъл на думата, защото ние си лягаме заедно и се будиме заедно. Mm-hmm. От работата на ретайте зависи менюто на цялата група. Да. И тази цялата група има един вожд и това е фермера. Тоест фермера отговаря за цялата група, за ретая, за ретайския брак, за изпълнението на задачите и изобщо за целия филм, който се случва през тази неговата седмица. И когато нещо не се спазва по правилата на фермата или по това, което е зададено за да се случи, отговорността накрая отива при фермера и той си носи гайлето. Да, да. На червения килим стъпва той после. Също като да. Точно да така. Управляваш хора. Точно така. Или да си управител. Абсолютно. И може би позицията, която беше по-готината в фермата през тия седмици, беше да си изпълнител просто на някоя задача, но в никакъв случай не е готина позиция да си фермер, нито пък да си ратай. Та в тази седмица аз реално с Акси имах едни такива пререкания, там с едни изпълнението на задачите. За съжаление, излязох от това, което трябваше да бъда. Изгубих контрол по едно време. Mm-hmm. Станаха някакви такива моменти на някакви скандали, което наистина беше глупаво и беше грозно. Ако мога да върна времето назад, със сигурност нямаше по този начин да реагирам. Да. Но в крайна сметка за мен идеята на това предаване е човек да се види как изглежда отстрани. И като се види как изглежда отстрани, това, което не хареса в поведението си, mm-hmm. да надгради нещо над него и в крайна сметка да си вземе уроците и да се получи от грешките си. Да, иначе като цяло готини хора с готини приятелства завърза там. Да, аз съм имал няколко, то става много банално това по принцип с тия готините хора и с приятелство, защото на мене, аз като влезах на първия кастинг и седнах срещу Иван и срещу Жанде и те ми викат, ти какво правиш тук, за какво си дошъл? И аз им викам, аз влизам във фермата, за мога да си намеря истински приятели и да си намеря някакви готини партики, да си застана, нали, с тях на масата и след като приключи този филм. И те така се споглеждат и вика, той е луд. Да, вика, той е първият човек, който влиза, нали, за такова нещо. Аз викам, що бе, вие ходили сте, в казарма ходили сте, нали, там стават, нали, тия моменти, в които да. Се 24 часа заедно реално и ти зависиш от мене и аз завися от тебе. Да. Ние двамата, ако не сме екипи, ако не работиме заедно и не градиме нещо заедно, то всичко се пръсти и отива по дяволите. Mm-hmm. И реално това ми е едната концепция за цялото предаване, за да мога да остана близък с все повече хора и там да изграда такива отношения с такива хора, примерно като Гената, такива хора като Калин, с тази шапка, дето си го видял, такива хора като Мирелка, като Камелия, като Симона, като много-много други, сега да не пропусна да, някой, с които наистина да направим една така спойка и да ни е готино като излеземе. Другия момент, разбира се, е емоцията от самата игра, изживяването от цялата игра, от битките, от социалния експеримент, който е вътре, от работата, от това, което можеш да покажеш на хората и от това, което можеш да надградиш и на собственото си его и над характера си. Да се получиш от нещо. И разбира се, третия момент е да лапнеш парата. Да. В крайна сметка, какво ти да си говорим, Мишо, накрая има едни 100 хиляди лева. Да, това са си 100 хиляди лева. Искрено ти ги пожелавам, помежду другото. Благодаря ти. Дано да ги барнеш тия 100 хиляди лева. Всичко вече е божа работа. Ако е писано да стигна до този финал, се надявам, нали, да имам шанса, но предстоят още такива тежки битки, така че надявам се... Да, да си там. Мислил ли си, ако вземеш тия 100 хиляди лева, какво ще направиш с тях? Защото те са както са, нали, много, всъщност са, деца вика, един апартамент в София не можеш да си вземеш. Но мислил ли си по какъв начин биха ти подобрили живота тия пари? Аз никога не съм си мислил, че 100 000 лева мога да ги спечеля в такъв формат. Никога не съм си мислил дори, че мога да участвам в такъв формат. Да. Но, честно ти кажа, хората не трябва да остават с това впечатление, с тази нагласа, че 100 000 лева мога да им оправи живота. Да. Или фермата би могла да им оправи живота. Напротив, всичко е ден до пладне. Известността, популярността, парите, всичко е преходно. Въпросът е да останеш концентриран и да, както казва Владо Николов, защото Владо Николов ни беше на гости,
да канализираш енергията към нещо, което всъщност си се устремил. Защото той го казва всъщност за адреналина, защото адреналина по някой път може да ти е враг, но когато го канализираш, може да ти бъде наистина истински помощник. Същото нещо и за енергията. Когато не си пръскаш енергията, просто е така, хаотично, и хората се хранят от твоята енергия, а я канализираш към нещо конкретно, със сигурност шансовете ти да стигнеш до това, което целиш, и до това, което всъщност наистина ти е като мечта и като начин на живот, и да бъдеш щастлив, са ти по-големи, отколкото да бъдеш хаотичен. А конкретно за наградата, какво ще правя, ако я спечеля, дай Боже. Мислил ли си? Не съм си мислил никога, честно казвам, но сега на първа, на прима виста ми идва, че ще направя едно почерка зверска. Мисъл, не. Как си трябва. Да, това е ясно. Да. Това е неизбежно. Но какво реално, с 100 хиляди, какво мога да направиш? Нищо не мога да направиш с 100 хиляди. Аз веднага ти казвам, ако на мене ми паднат е тук едни 100 хиляди, веднага ги инвестирам и правя един гьол. Там вече на тоя гьол правя го спининг, както аз си го представям, правя обучение за деца, правя някакви хиляди работи, но това бих направил аз с 100 хиляди, ако ми паднат е така. Това съм го мислил. Аз не и работя в тази посока, нали, да ги изкарам. Това въпрос, между другото, ми го задават за втори път. Да, бе, то е някакви журналистически. Да. Изучавам се и аз вече. Първият път ми го задаха във фермата, наистина... Да, говорихте ли си там, да, примерно? Да, да. Кой имаше различни хора. Да. Те някои казаха, че направят приют за кучета, да. Други... там не знам какво ще ремонт на къщата, други не знам какво ще направя. Аз честно казвам и тогава и сега не мога да ти отговоря на този въпрос, защото може би бих си се сетил да помисля за този въпрос, ако реално съм стигнал на финал и ако имам шанса да стигна до финала. На мене ми предстои такъв сериозен двубой. Ако имам късмет да стигна до финала и да имам шанса да се боря за тия 100 хиляди, най-вероятно ще ми мине и тая мисъл през главата за какво ще похарча парите, ако ги спечеля. Да. Но на този етап по-скоро стискам палци, дано да имам шанса да победа и да съм финалист. Да. Еми, искрено ти го пожелавам и ние твичерите сме за тебе. Много ще гласуваме за тебе, така много че ти успех ти пожелавам и в битките, и във всичко, и в риболова. Наистина оценявам. Радвам се, че ми беше гост и ще се виждаме. Аз се старавам. Успех и не забравяйте. Чао. Не изяждайте мечтите си. Ай!